Здравейте, социална мрежа започва с откровение на водещата. Не мога повече. Видеото е от Перник, майка и дете излизат от входа на кооперация, момиченцето явно има спешна работа и ето там, на тротуара, пред всички и всичко, неотложната нужда се извършва пред погледите на всички и всичко и бива оставена както и където е, защото нямам никаква представа. Особено при положение, че на метър от случката има трева. Добре, че днес ми е последния работен ден преди почивката, защото наистина не мога повече. Започваме, вижте какво ви очаква днес. В социална мрежа очаквайте. Кои са новите заглавия на големия екран от днес и най-интересното от света на киното през изминалата седмица? Коментар на кинокритика Димитър Дринов в рубриката Операция кино. Каква е взаимовръзката между насилието и изкуството? Може ли човек да придобие някакви ниски фетиши и страсти под влиянието на подобни творби? Имаме ли нужда от такова изкуство? Дискусия в студиото. Тишина в ти, пеещи купи, дигитални седянки, куполни къщи, дружно музициране и обществени каузи. Това е само част от програмата на фестивала Беглика 2019. Какво още да очакваме? Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Започваме с Димитър Дринов. Си говорим за Беглика. Не, ти не бе за Беглика. Ти по коя тема дойдех си? Само ми кажи, голяма ли беше работата или малка? Защото малка, не успях малка. Да... Малка? Е, ако беше голяма, нямаше какъв да е проблема? Какъв е проблема по средата на тротуара? Да... Ми не знам ти защо не го практикуваш. Животни могат, защо ние да не можем. Айде пак към животните ми. Не, не могат. Аз животно по средата на тротуара не съм видяла. Абсолютно съгласен съм. Както показах тази седмица, едно куче, което пресича на пешеходна пътека по-адекватно от много други хора, включително от майки с деца. Те са се научили да внимават. Аз не бих обидила животните. Доста така кофти проява, но в такава държава живеем. Нали, спомни си маймуните, които са отгледали момче. Как са се грижили за дете, за човешко същество, безвъзмезно и безрезервно и са го научили да оцелява в дивата природа. Хората, не е художествена измислица, колеги, мога да ви покажа документирани случаи, съвпадения по години. Така има си... е, Тарзан е истина. Тарзан е от абсолютно истински, да. Кажем, колегите нищо не разбират. Мисълта ми е, че ако група човеци намерят изоставено дете, Абсолютно съм съгласен. Няма какво да добавя. Тя картинката говори сама за себе си. Не е само това. Разбираш, има и по-големи и по-фрапиращи случаи. Аз знам. Но за мен победата е в малките неща. Каква ще бъде победата в случая? Да намерят и да изтрескат една глоба? Ами да. Да, защото ако се почне от санкционирането на нередностите... Съгласен съм. Мисля, ама че биха се глоба, която не може да си позволи лесно да плати. Какво? Така да кажа. Да, някаква глоба, която няма да е символична 20 лева, 30, да. И да бъдат 500 лева. И Абе, да ти влезем в къща да ти вземат телевизора. Да. Шегувам се. Само да затворим на тази тема. Другото, което най-много мраза, е да си хвърлят буклука през прозорец. На колата ли? Защото това не, най-редовно на колата, ми се случи. Това... О, Боже, Господи, скоро ще минат съм... сигурно 100 години преди да се възмута от някой да си хвърли фас пред колата. Това е... ужасно. Аз ти говоря да излезеш на балкона от блок и да си хвърлиш два плика. Скоро това не съм го виждала в интерес на истината. Слава Богу. Но от колите виждам как се изхвърлят фасове, буклуци. Това няма да се отпочна. Аз се чувствам неудобно, когато си пусна по-висока музика и си отворя прозореца. И чувствам, че нещо нередно правя. Правиш шумово замърсяване. Да. Пречиш на хората. И веднага или си намалявам, или си вдигам. Пък те хвърлят. Да, абе, добри хора сме с тебе. Добри хора. Да си поговорим за филмово замърсяване. Еми да, ти всеки път ме облъчваш тук с някакви глупости. Са това видението. Видението, много се извинявам, не успях да го гледам. А какво гледа тази седмица? Дай си го нещо, което си гледал, защото ти големите седмица, малки лъжи не си гледал. Тази седмица скандали. Гледах само филми, за които нямам право да говоря, че съм ги гледал, така да се каже. Те са малко по-напред във времето. Много си мистичен. Да. Не, такава ми е работата, че от време на време мога да гледам филми, които те първа предстоят да бъдат. Това ли е видението, което виждаме сега в момента, трейлера? Не ми обясняй каква да ти е работата. Не мога да видя без очила. Надявам се на вашия професионализъм и да сте пуснали точния трейлър. Има коли, сгради и хора. Прилича ли ти? Прилича. Ако има и във Ватикана сега, това е някакъв... Той. Това ли е?
Сега това мистика ли е, фантастика ли е, филм на ужасите ли е, комедия романтична, видението? Драма, трилър, мисля, че е определението на, на филма. Каква е историята? Журналист, разследваш, който претърпява така травма в, в живота си, губи приятел, страда от синдрома на оцелелите, че той е оцелял, неговия най-близък приятел е загинал. Много добър в работата си, го наемат от Ватикана да разследва един случай в малко френско селце за момиче, която, 18-годишно момиче, която твърди, че Дева Мария и се е явила. И както винаги става в такива случаи, тези хора стават обект на внимание от населението, все повече хора отиват там да се докоснат до нея, да се изцелят. Все пак тя е имала контакт с Божественото. И идеята на Ватикана е, доста такива филми сме гледали, изпращат един, двама, трима комисия, която да разследва дали това събитие е някаква измама или наистина е някакво божествено проявление. Моето лично мнение в такъв тип филми, нещо, което на мен най-много ми харесва, е когато не сме сигурни дали наистина се явила Дева Мария или става въпрос за измама. И доколкото четох във всички ревюта, по-голямата част от филма, две трети от филма, следва тази схема, което е страхотно. Но доколкото разбирам, финала е ужасен. Не прочетох някъде ревю, което така се съгласява или има някакво друго мнение, че всъщност тази двойственост, тази интересна двойственост се така измита под килимчето и се представя някакъв завършък, който бил достоен за роман на Дан Браун. Тоест една ефтинка история са ни продали, няма значение каква е, всеки зрител ще си прецени сам по себе си. Доколкото разбирам, и героите са доста интересни. Всеки един от тях е травмиран и връзката между двамата се получава много добре. Изпълненията също са симпатични. Това, което виждам като трейлър, мога да преценя, че така сръчно добре е направен филм. Мисля, че хората, които обичат подобни тип истории, няма да останат разочаровани, като изключим само този финал. Това е предположение, че не съм го гледал. Поне така си мисля. Но наистина аз лично предпочитам, знаеш, обсъждали сме го и друг път, не ме апострофирай, не дей да кажеш нищо. Аз лично не вярвам в Господ, божествените проявления. Да. Ама така това да кажа. Никой не го интересува. Точно така е, това ти казах така, на тебе. Много обичам, когато е... Ама няма как да не те апострофирам, защото ти като... Никога не ме оставаш да се довърша. Въпросът е, че въпреки, че не съм такъв човек, обичам филми за това нещо. Казвам съм ти Страстите Христови, един от най-любимите филми. И като го гледам, така вярата в мен почва да се появява под скептика. Вярата в теб зависи от това колко е сполучливо направен един филм ли? Ще те замеря с химикал. Може това, да. Спорът ще подложим за следващия. Да. Не, иначе изобщо... от какво зависи? А при теб за какво, от какво зависи? Аз не при съм теб? Казала, че от съм това, вярваща. От какво си чула или видяла? От какво това, зависи вярата на човек? От това какво съм прочела, изпитала и препатила, какво имам като опитност и знания взети в едно, какво имам като личен разум и интуиция. Добре, ще ти, дам друга, е ще ти дам друга аналогия, защото религията винаги се палиш и много се притесняваш, ако някой каже, че не съществува Господ. А, голямо важно. Не се притеснявам изобщо. Избери си тогава, с това апострофира всеки път. Ядосвам се, защото изказваш крайно мнение за нещо, което кое нямаш как да докажеш. Кво беше крайно? Казах, аз не вярвам да? В случая. А това е твърде крайно за нещо, което... What? Аз мога да вярвам и да не вярвам, в което си искам. Добре. Тук си прав. Сега искам не изказвам да никакво крайно мнение. Добре. Въпросът е, че ти си избери нещо друго, в което ти имаш вяра или убеждение, защото вярата няма да... Някакво убеждение е твърдо по някаква тема. И гледаш филм, защото аз съм дошъл да говоря за филми, който работи анти твоите убеждения, нещо, което те дразни. Но ти, понеже наистина е направен добър, можеш да оцениш този филм като произведение на изкуството,
и да загърбиш тази си вяра или убеждения. Това за мен е висша форма на отлично изкуство. Да. Да те накара да превъзмогнеш твоите лични убеждения по каквато и да е тема и да се насладиш на филма и на историята, която разказва. Това имах предвид. Сега се сещам за един момент, в който ми беше казал, изкуството за нищо не е виновно, на мой въпрос за влиянието на някои по-скандални или ужасни филми върху детската психика. Това, което каза току-що, да, противоречи на другата ти теория. Значи, когато филмите са ужасяващи или с неморални послания, да, те не могат да докоснат децата, защото това зависи от възпитанието. Но когато филма е добър, той пък може да ти преобърне светогледа. Тоест, изкуството... Къде го казах това нещо? Аз казах, че ти си пряко така убедена, че не трябва да има насилие в филмите, защото влияе лошо на децата, и можеш да гледаш филм, в който има насилие, и да кажеш, окей, аз съм твърдо против във филмите да има насилие, но този филм е направен така, че моите лични убеждения нямат значение. Филмът е страхотен, има някакво послание, казва друго. Какво оборваш от това, което аз казах? Изкуството влияе. И двамата сме на мнение, че изкуството влияе. И за добро, и за лошо. Да. Изкуството влияе. Добре. И според мен, колкото си по-интелигентен, толкова по-зле може да ти повлияе. Тоест, колкото си по-многопластов, ако щеш. В някои отношения, да. Но ако трябва да се повлияеш от пропаганда, колкото си по-тъп, толкова по-лесно се влияеш. Ама за различни неща говорим. Ако си достатъчно интелигентен да разбереш какво е отношението на Твореца и какви са неговите желания и каква е неговата цел, мисля, че колкото си по-интелигентен... Не взимаш под внимание стабилността на една психика, а това е много важно дори за... Ама чакай сега, ти ще почнеш, аз ако с извинение пръсна в ефир, ти мога да ти повлияя на психиката. Аре, стига с тия обиди. Тотално не съм съгласен с нищо, което казваш. Не си съгласен с това, че изкуството влияе. После ще си говориш и с Благой за насилие в киното. Да смяташ, аз лично, например, казвам си моето мнение. Значи ти ми казваш, че изкуството може да ти преобърне убеждение, а това много трудно случва един човек да си преобърне. Не съм казал това. Казах, няма да си ги преобърна. Казах, че мога да не ги взема под влияние, когато оценявам филма, защото оценявам нещо... Филм... Аз не вярвам в това нещо, каквото иде, но филма, окей, за този си филм работи. Каза, добре, че изградени ти повлиява всичко на вярата. Това каза. Ще върна на запис този разговор. Аз знам какво казва. Така в мен почва да се гаделичка. Естествено, че аз ако ми повлияваш, щях до сега да съм вярваш. Толкова добре е направен Страстните Христови, че приемам хората, които вярват, че наистина се е случило. Наистина е божествено проявление. Мисълта ми беше как изкуството влияе, дали влияе, може ли да те преобърне, да те преубеди може, в нещо. Може всичко може да направи изкуството. Може да направи изкуството. Това е начин да стискаме си ръка. Точно така. Но насилието в филмите не е виновно за насилието сред хората. Да, някакви единици могат да се повлияят. Ако си слабил на психика и гледаш нещо и искаш да отидеш да го претвориш на живо, естествено. Ми дай да спреме филми с Супермен, защото там летат, или с Батман, и с всякакви други, които едно съзнание, което не е добре развито, може да го гледа и да... Знаеш, че ако спреш с насилието, не спреш насилието, може да продължиш в безкрайността с теми, които не би трябвало да се показват, защото ще повлияе зле на нечие съзнание. А това вече е твоя отговорност на родител, на преподавател, на всичко, да се погрижиш човека, който си сложил пред екрана, да може да го преживее, защото говорихме за деца. Неже каза да даваш пример с Супермен, аз ще ти отговоря така. Ако във всеки филм има хора, които летят, да, според мен ще има повече деца, които ще си мислят, че това е възможно. Тоест тезата ти е, че ако в повечето филми има насилие... Ама в повечето филми има насилие, по телевизията има насилие, от сутринта до вечерта има насилие, те го виждат това нещо навсякъде и то естествено се увеличава. Добре, искам да си говорим за един сериал, в който има насилие. За кой на сериал има насилие? Ще пропуснем плана, дай. Айде да си говорим. Какво? Добре, да, не глупости. Не, кажи за кой сериал. Не, бе, ти кажи. Дано съм го гледал. Големите малки лъжи, което е супер актуално и хората... Не, казах ти миналия път, още този път си ми каза, ама каза, айде добре, ще говорим.
Кажи ми ти за него. Кажи какво те присняваш, че ето в интернет големи някакви брожения. Не исках да се задълбочавам в материалите, да не си издам нещо. Предвид първия сезон и появата на Мерил Стрип във втория сезон, очакванията ми може би са били много завишени, но е нормално, нали, в контекста на ситуацията да бъдат такива. А всъщност втория сезон много ми напомни за един друг сериал «Отчаяни съпруги», който си беше направен точно за средностатистическата... Ама какво изгубва темата или почне да става повърхност? Много по-повърхностно да се заиграва с най-първичните ти емоции. Нали? Да не ти блъска мозъка да работи, ами директно в чувствата. Много... Дори диалозите бяха много на повърхността, по-елементарнички такива, всичко е ясно. Не знам защо са го изпуснали, сега доверявам ти се. Често се случва, когато имаш някаква добра идея и тя изкуствено е така удължена по някакъв начин да разкажеш още и още от тази история, се случва това нещо. Става малко по-повърхностно, претупват се нещата. Наистина не мога да кажа. С тези актриси вътре не трябваше така да става, разбираш ли? Си мисля аз. Аз също, то не само и заради актрисите. Доколкото разбирам, първия сезон е изключително силен. Би бил силен и без актрисите. Те са добавена стойност. Тоест, аз бих се разочаровал, ако нещо ми харесва и е истинско и дълбае проблемите и след това става повърхност. Но без значение кой участва, пак ще си е адски разочароващо. Но мисля, че някакви политически... проблеми влезнаха с героинята на Мерил Стрип. Казах ти, че не исках да чета, да не си издам някоя врътка, защото се имам надежда да го гледам. Но определено някакви хора се оплакват. От друга страна, четох, че втория сезон бил много по-добър. Разни хора, разни идеали, както е казал Великия Леко. Ако критерия за нещо добро е да те кара да ревеш през цялото време, от тази гледна точка, да, втория сезон беше много по-въздействащ. Така ли? Въпросът е по какъв върху начин емоцията. Ти въздейства. Да. Защото той е само това. Ето, това е, например, много нещо, което аз обичам в киното. Лесно е киното да те разплаче. Може някой човек да ритне много кученце е и на теб ти става мъчно. Това емоционално така да те гадаличка не означава, че филма има някаква дълбочина. Обикновено при женските романтични филми, които според мен създават грешна представа изцяло за любовта и отношенията, жените се влияят, мъжете също няма да разделям. Не е лошо да те докосва емоционално едно произведение, но това не означава автоматично, че има някаква дълбочина, тъй че съм съгласен с тебе. Ами добре. Какво? Имаме ли време за едно-две заглавия? Аз си бях подготвил две трейлърчета, пресни. Дай тогава бързо, че имаме 2 минути. Само 2 минути? Да. Какво да пускаме? Значи Джоджо Рабит, айде. Ако имаме готовност, Джоджо Заека да пуснат колегите едно трейлърче. Избирам го него, защото Тайка Уайтити е така един от най-интересните режисьори, които работят в момента. Последно режисира един комиксов филм, Тор Рагнарок, сега ще се завърне. Mm-hmm. Но той всъщност има страхотни преди това филми «Какво правим в сенките», псевдодокументален филм за вампири, горещо препоръчвам, страхотна комедия. Той е смешно така работи. Това беше малумно изказване, смисъл ориентирано към комедията, много е забавен. В този филм Джоджо Рабит, малко момченце иска да се присъедини по време на Втората световна война към Хитлеровата младеж, само че всички го тормозат и му се подиграват. И той, за да може да оцелява, както много деца правят, си измисли въображаем приятел. Въображаемият приятел е Хитлер и самия Уайтити изпълнява ролята. Скарлет Йохансон, майката на детето, пък отглежда истинско дете, еврейче в тяхната къща и получава един конфликт. Изключителен е Уайтити в така намирането на смешни моменти там, където принципно не би трябвало да съществуват. И този филм Джоджо Рабит изглежда поне в моите очи адски интересно. Скарлет Йохансон, Сам Рокуел, той го казах в главната роля, Стивън Мърчант. Много известни. Стилистиката му е нетипична. Нетипична тема, нетипична стилистика. Той самия е нетипичен. В хумора си, мисля, че това ще е едно от задължителните заглавия за гледане тази година. Другото кое?
Другото беше зомби Double Tap. Ужас, пак зомби лент, аз пък зомби. Пак зомбита. 10 години след първия филм, който беше изключително оригинален. Все още един от така по-интелигентните, закачливи, приятни филми, които се, се появили в този хорър-комедия жанр. С зомбита, питай Богой, той е зомби маньяк. 10 години чакахме това продължение, много проблематично. Имаше телевизионен сериал, имаше опит за сериал, който беше зле. Абсолютно. Джеси Айзенбърг, Ема Стоун, Лупи Голбърг, Куди Харлсън и Абигейл Бреслин и четиримата. Те вече всички са номинирани за Оскар и някои носители. Рекламата се заиграва и с това. Страхотна химия, страхотни образи имаше в първия филм. Тук обаче се завръщат всичките елементи, които видяхме и заради тях обичаме първия филм. Ги има и тук в трейлера, ги виждаме. Но все пак нещо му липса. Надявам се самия филм да успее да се докосне до магията на първообраза си, а да не е просто... Хайде да повторим същото нещо, да наредат отделните елементи е така да паснат, обаче да цялото всъщност да не отговаря на качествата, които предполагат тези елементи. Къде ще ходиш на море? Както се казваше в един вид, тази година лятото ми е, се пада сряда, тъй че не знам къде ще ходя на море. На градина. Добре. Приятна градина тогава. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след новините.